Здравейте, казваме на нашите зрители и слушатели. Добре сте дошли в поредният епизод на подкаста на Министерство на младежта и спорта, който се провежда в това изключително комфортно и удобно студио в Международен младежки център Перник. И днес на гости в нашия подкаст, или по-скоро ние сме на гости. Ние Радо Страданова, директор на Международния младежки център в Перник и председател на Националната мрежа на младежките центрове. Здравейте и добре дошли от мен, на вас, нашите гости. Благодарим още веднъж за домакинството. Благодарим и на Фондация Пулс, които всъщност осигуряват техниката за случване на този подкаст. И преди да започнем с въпросите за младежките центрове, които съм сигурна вълнуват мен, нашите зрители, слушатели и широката общественост, може ли с две изречения да ни кажете коя е Радо Страданова? Аз съм човек, който целия си живот професионален, но то вече е и личен, свързва с младежката работа, с младите хора и с това да подкрепяме, насърчаваме младите хора да бъдат по-успешни и да се чувстват комфортно там, където са, да развиват уменията си и да се забавляват. Страхотно. Може ли да ни кажете малко повече за това какъв път извървяхте и как накрая всъщност се оказахте директор на Международния младежки център в Перник? Добре. Пътя ми започва в професионалния, в младежката работа. Започна през 96-та година в Русе, където в продължение на 6 години бях директор на младежкия дом там. След това, по стечение на житейски събития, започнах работа в Министерство на младежта и спорта. След което продължих да работя може би 18 години в Министерство на младежта и спорта и дирекция младежки политики. След кратка пауза, от която имах нужда, за да можеш да сменя рутината и гледната точка, получих покана от община Перник да подкрепя младежкия център, който все още беше в проектни дейности, но честно казано ми хареса и като една русенка, която живее в София, започна да работи в Перник. Чувствам се прекрасно тук, чувствам се прекрасно с екипа, с колегите, с младите хора и с безкрайната благодарност към подкрепата на община Перник. Община Перник през последните години е много често давана за пример как подкрепя своите млади хора, организации и разбира се младежкия център, тъй като младежкият център е един от 8-те изградени и функциониращи на територията на България към настоящия момент. Може ли да ни разкажете малко повече за това как се създава един младежки център, защото аз лично съм получавала въпроси от много млади хора в нашия град, защо няма младежки център. Как може да има младежки център и в техните градове? Пак чисто ретроспективно, назад във времето, преди около 10 години, започна изграждането на първите 4 младежки центъра. Това са Враца, Пловдив, Добрич и Стара Загора. През проектно финансиране, така наречения норвежки механизъм, както е по-известен, изцяло през Министерството на образованието и науката в момента, както се казва, но тогава през далечната 2012-2013 всъщност младежта беше в образованието, както обичаме да казваме, и тогава Министерството си беше на МОМН, Министерство на младежта, образованието и науката. След създаването на тези 4 центъра, по инициатива на колегите в тези центрове, бе създадена и Националната мрежа на младежките центрове с подкрепата, естествено, отново на колегите от програмния оператор в Министерство на образованието и науката. С голяма благодарност към техните усилия
за това, че успяха да договорят следващ период за финансиране, проектно финансиране. Общините разработват своите проектни идеи с възможности за изграждане на нови сгради. Такъв пример е Младежкият център в Перник. Или пък с реконструкция, реновация на съществуващи сгради в различните общини. И така през 2020, на 20 октомври 2020 година, знам, че са сключени договорите за изграждането на следващите 4. Тоест, това е Перник, Монтана, Габрово и Бургас. Добрата новина е, че през 2024 тази година успяхме да открием и 4-те младежки центъра. И вече мрежата на националната мрежа на младежките центрове е от 8 такива младежки центрове. Още по-добрата новина за мен е, че в момента се изграждат още младежки центрове в страната. Очакваме близо 20 нови младежки центъра, като те ще бъдат разпределени в градове, областни центрове и по-малките общини. Всъщност младите хора могат да искат, да предлагат, да взаимодействат с общините си и там, където няма все още договорени проекти, просто да предложат и да направят така, че общините да им обърнат внимание. И всъщност, да, финансирането е много важно, за да може да бъде изграден център, обзаведен, оборудван, да е модерен, да е мултифункционален, за да бъде привлекателен за младите хора. Но всъщност, ако погледнем реалността, дори и едно пространство, малка стая, помещение, зала, заличка дори, ако бъде направена така, че да е много младежка и да събира младите хора, които да си говорят, да правят неща заедно, да обсъждат темите, които ги вълнуват, това също може да бъде един младежки център. Дори една малка стая може да бъде младежки център, защото младежкият център го правят младите хора и младежките работници, естествено, но сградите по-скоро ни дават по-широки възможности да реализираме различни типове дейности. Докато младежката работа може да се случва навсякъде. Даже понякога няма нужда всъщност и от зала или място, защото това може да се случи навън в парка, на пейката, навсякъде. Страхотно. Мисля, че давате идеи за много млади хора с призива: бъдете активни, искайте. Няма как да не попитам, всъщност да ви върна една стъпка назад. Казахте, че в началото, когато са планирани първите младежки центрове, младежта е била в образованието. Да. Създава ли някакви предизвикателства пред работата ви факта, че към момента политиката за младежта е в Министерство на младежта и спорта, а младежките центрове са изградени от Министерство на образованието? И вие сте някакси по средата, защото Министерство на младежта и спорта ви разпознава като ключов инструмент за реализиране на политиките за младежта на местно ниво. Така е и ние се радваме и с колегите от националната мрежа много често си говорим, че всъщност това, че Министерството на младежта и спорта разпознава центровете като реалните партньори, на които работят на терен с младите хора, реализират се дейности за изпълнение на националната стратегия и там, където има местни, и тук ще похвалим пак Перник, защото Перник е град и община с стратегия, местна стратегия за младежки дейности. Затруднение, предизвикателство, не знам дали е точно тази думата, но понякога наистина търсенето на къде е точно мястото на младежките центрове. Те са под шапката на образованието, защото там върви финансирането и програмите донорските. В същото време факт е, че политиката е в другото министерство, но тук винаги съм казвала, че младежката политика, бидейки хоризонтална, всъщност няма значение кое къде е. Важното е нещата да се случват в синхрон
и всяка една от държавните институции, дори не се простираме само до двете министерства, защото младежката работа, младежката дейност, младежките политики са широко обхватни, защото младите хора, освен че имат свободно време, което е добре да имат различни алтернативи и да избират къде и как, с кого да прекарват свободното си време, всъщност те имат нужда от образование, висше образование, професионална ориентация, професионална реализация, което вече отиваме в МТСП, имат нужда да се чувстват сигурни. Тук вече влизат колеги от Министерството на вътрешните работи. Естествено, че е хубаво младите хора да са здрави. Тоест, въвличаме и Министерството на здравеопазването в младежката политика като цяло. Така че, точно защото е хоризонтална и многопластова, понякога всъщност, може би, младите хора на моменти се чувстват, и младежките организации, и младежките работници, колегите в страната като цяло, се чувстват малко в плаващото пространство, защото е много по-лесно, когато знаеш, че това е институцията, която стои зад гърба ти, тя се грижи, осигурява условия, осигурява финансиране, а така търсим постоянно подкрепата на различните институции, но слава Богу, че разбирането вече започва да се усеща за младежка политика, за младежки дейности. Разчитаме много и на допълнителната подкрепа, която през 2024 година получихме, за да можем да изпълняваме младежките дейности, планираните в младежките центрове от Министерство на финансите. Така че младите хора са навсякъде и аз лично не бих могла да разделя и да кажа къде точно и как трябва да бъдат ситуирани. Честно казано, сме си мечтали за Министерство на младежта. Ама само на младежта. Не омаловажавам в никакъв случай спорта, но има такива практики младежта да е изведена в самостоятелна институция. Сега дали ще е точно министерство, но човек е хубаво да мечтае всъщност. И това му е и запазването на младежкото в мечтите. Разбира се. Още повече имаме такива примери за министерства, които са ангажирани само с младежта в много дори наши съседни държави. Така че може да си го пожелаем. Да. Добре. Вие сте и председател на Националната мрежа на младежките центрове. Знам, че тя работи много активно, развива се и трупа нови членове. Може ли да ни кажете всъщност каква е основната функция на Националната мрежа на младежките центрове, какво прави и какво предстои? Националната мрежа все още е само с 8 младежки центъра като членове на мрежата, но да, вчера, онзи ден, скоро беше и получихме едно заявление от община Гоце Делчев, които в момента също изграждат младежки център на територията на общината с желание да се включат, да се присъединят към мрежата. Водени са и други такива разговори за включване в мрежата от новоизграждащите се младежки центрове. Очакваме и техните заявки, но всъщност това, което основно държи младежките центрове заедно в мрежата, е желанието за развитие, подкрепа, подпомагане на самите центрове от една страна. Естествено е представителството пред държавните институции. Това да се стараем да поддържаме стандарти за младежка работа, да развиваме екипите на младежките центрове с постоянни надграждащи обучения за младежките работници, да имаме възможност да подкрепим всички нови колеги, нови младежки работници, образователни медиатори, социални работници, психолози, образователни съветници, които всъщност са част от екипите на младежките центрове, но някак си сме свикнали да си казваме, младежки работници. Т.е. в младежките центрове не са единствено и само длъжностите младежки работник.
но то всеки един човек, който работи с младите хора, всъщност е младежки работник, независимо точно как е изписана длъжността. Да, нашите работни задачи са различни, естествено, но всеки носи в себе си мотивацията да подкрепя и насърчава младите хора. Страхотно. И от националното ниво ми се иска отново да се върнем към местното. Какво предстои за Младежкия център в Перник, за община Перник, тъй като Международният младежки център е част от община Перник и съответно реализира и местната политика за младежта? На Младежкия център в Перник му предстои една изключително динамична 2025 година. Имаме планирани инициативи за цялата година. Започваме да работим за 2026. Честно. И всъщност това, което е ценното за нас е, че успяхме да подпишем един договор с УНИЦЕФ България за осъществяване на 4 ключови дейности на територията на Перник с национален обхват. Естествено, т.е. каним да се включат като участници младежи от цялата страна. Това е така наречената Upshift програма, която дава възможност на младежки екипи да развиват своите идеи, да се състезават помежду си и всъщност най-добрите идеи да получат подкрепа, за да могат да бъдат осъществени. Освен тази голяма програма, която ни предстои през новата година, имаме много обучения, клубни дейности, планираме фестивали. Очакваме с нетърпение следващия 12 август, защото той е ключов и е емблема за младите хора, за младежките организации, за младежките центрове също. Да кажем на младите хора, че са ни важни, макар че ние го правим всеки ден. Тоест не чакаме 12 август, за да им кажем, че млади хора, вие сте ни много важни всъщност. Но пък е времето, в което можем заедно да покажем на широката общественост дори, че младите хора са тук, те имат своето място и всъщност те са тези, които могат да направят града по-цветен, по-успешен и изтъркано е вече. Много пъти го казваме, нали, че всъщност младите хора не са бъдещето, те са настоящето. Всъщност програмата е толкова натоварена в момента, че си давам сметка, че не мога да откроя кои са супер важните неща. Всичко е важно. Това пък е повод за още разговори и още посещения в Младежкия център в Перник. Опитвам се в края на всеки епизод от нашия подкаст да провокирам гостите, в случая домакините, с един въпрос за предизвикателствата. И винаги в стремежа си да изведа някакви предизвикателства или проблеми, не се получава, защото винаги излизат на повърхността хубавите неща. Но ще се опитвам. Какви са предизвикателствата и проблемите пред Младежкия център в Перник и Националната мрежа на младежките центрове? Ще започна с националната мрежа. Предизвикателство, просто защото не знаем, нямаме опита, не сме го извървяли с работа в по-широк кръг. Защото когато мрежата е от 4 младежки центъра, е лесно. Когато мрежата е от 8 младежки центъра, става малко по-сложно с координирането на дейностите, планирането на събития съвместни, заставането зад общи каузи. И сега за мен наистина ще е предизвикателство какво и как ще се случи с... щастлива съм всъщност, че колегите от новите младежки центрове имат желание да са част от тази мрежа, но нямам все още представа. Мечтая си да е вау, но ще видим какво ще се случи и как ще заработи мрежата вече в един по-друг състав, защото в най-оптимистичния вариант това са едни 27-8 младежки центрове в средата на 2026. Стискаме палци. Стискаме палци, да.
И ако всички младежки центрове станат членове на националната мрежа, ето тогава не знам как ще ни се случат нещата така, че да можем да обменяме бързо информацията. Сега наистина е лесно. Това предизвикателство стои пред мрежата и пред всеки един от центровете в страната. А иначе предизвикателствата за младежкия център в Перник, това, което и с екипа често си говорим, младите хора имат един недостатък сериозен. Много бързо порастват. И всъщност предизвикателствата пред младежкия център са свързани с това да бъдем интересни, да бъдем нужни, да бъдем разпознаваеми и младите хора да бъдат все повече в младежкия център, да успяваме да ги задържим дори след като излязат от училище. Защото докато все още са на училище е лесно. Така или иначе дните им минават в Перник, но с израстването, студентски години, миграцията вътрешната и естествено и в Европа не е никак малка. Предизвикателството е как да успеем да ги задържим. Сега ние тук също, както казахте, нали, се отиваме към доброто, но е факт, че имаме добра практика, защото част от младите хора, които до това лято бяха ученици, вече са студенти, но те все още идват, продължават да идват, да участват в дейностите, в клубовете и не само в клубовете, естествено, във всяко едно от събитията. Нещо, с което много се гордеем е, че успяхме да реализираме една стажанска програма тази година от лятото и всъщност вече двама човека от участниците в стажанската програма са част от екипа на Международния младежки център, така че това е поредното доказателство колко са важни стажовете, младежката инициативност, т.е. младите хора да търсят тази възможност за себе си, за учене, но не ученето в смисъла, нали, на училище, уроци, някой не изпитва, а по-скоро другото житейското учене и изграждането на навика, ако щете, да търсят личностната си изява и професионално развитие, естествено. Много е приятно, когато младите хора кажат: абе, вие какво сте учили и ние как можем да станем като вас? И всъщност това е тема обаче за друг разговор. Не знам дали имаме достатъчно време да отваряме и тази тема, защото е много дълга, но наистина е удоволствие, когато младите хора искат да бъдат като нас, като младежките работници, да работят в младежки център. Това е висока оценка и пак предизвикателство е как да направим така, че те да бъдат активни. Всъщност, в момента, в който влязат в младежкия център, те вече са активни. Това е доказателство за активността. Да. Тоест, предизвикателството е да ги привлечем, да ги доведем в младежкия център. Да поискат те да се включат в дейностите на младежкия център, защото после е лесно. Страхотно. Ето още едно доказателство, че не ми се получава да изведеме предизвикателства и проблеми, защото всъщност има изключително много добри практики и хубави неща, които съвсем естествено излизат на повърхността. Те предизвикателствата всъщност и трудностите раждат добрите практики, защото ако всичко е много подредено, много лесно, няма да е интересно. И нещото, което нас ни кара да се развиваме също, са точно тези предизвикателства и младите хора, естествено, с техните интереси, с техните потребности, с новите неща, които трябва да търсим, за да можем да им предложим наистина едно смислено, свободно време и това, че те започнаха да предлагат дейности. Тоест, младите хора на Перник вече са автори на няколко такива дейности, които се случват в младежкия център. Не чакат младежките работници или младежкия център да организира, да ги информира и да им каже: здравейте, добре сте дошли.
вече наблюдаваме едно обръщане на процеса. Да влизат младите хора в младежкия център, да кажат, може ли да направим, а не направите, което е много важно, и това, че започнахме да говорим от първо лице множествено число, т.е. ние заедно правим нещо, а не както е по-лесно, някой ни организира, ние си участваме в нещото, забавляваме се и дотам. Колкото повече са въвлечени младите хора, колкото повече инициативата идва от тях, всъщност са по-успешни и дейностите и са по-устойчиви във времето. Така че това си е предизвикателство и то си остава. Не можем да го решим, да му намерим решение на това предизвикателство или на някакъв проблем, защото той си остава и всъщност точно той е движещата сила на това младежките центрове да се развиват и да стават все по-успешни, да го кажем. Аз съм сигурна, че те ще стават все по-успешни. Благодаря ви за този вдъхновяващ разговор, защото наистина беше вдъхновяващ и си запазвам правото като гости отново да ви поканим във вашето студио, тъй като знам, че наистина ситуацията е много динамична, много неща предстоят и ще се радвам така регулярно да споделяме. Сетих се. Младежкият център в Перник е амбициран и разработва в момента кандидатурата си за знак за качество на Съвета на Европа. Така че ето нещо, което ни предстои за следващата година и ще се радвам да се видим отново и да се похвалим, че вече сме защитили качествената младежка работа с знак за качество. Пожелавам го, защото беше прецедент в Европа 2 младежки центъра от една държава да имат знак за качество. Мисля, че сме на път за следващия прецедент. За следващия прецедент с 3 младежки центъра с знак за качество. Наистина ви го пожелавам. Благодаря. И благодаря за този разговор, за домакинството. А вие очаквайте и следващите ни изключително любопитни теми и гости. До скоро!